какво става, хора? Готов съм тук. Някога замислял ли си се колко си готин като внук? Такива И блузки. ще играваме Дорс. Не, сериозно. Много искам да Добре. те нахраня. Искаш ли Аз съм коктейл? Мигал Дорс. Аз съм професионалист. Наистина се чувствам странно, толкова ме боли кръст. А! И искам да прекопая градината. Добре. Често казвам, чувствам се странно след тази инжекция. Имам усещане, че се превръщам в някого. Казах ти, че трябва да се обадим на мама. Добре. Ще се върна. Дан, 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 Къде? дан, дан, Къде отиваш? Три, две, едно, нула. Вие сте на канала Мис Никол. Хора, забелязахте ли? Станах баба. Не успях да порасна, а вече съм баба. Какво е това? Възможно ли е това? Първо, дойде някаква Какво става, бе? странна инжекция. При мен става някакво по-тъмно. А сега най-страшното ще остана за винаги Абе, стара. Мама ще ще го остава ще получавам по-тъмно и по-тъмно при мене. Добре, сега не за това. Сега е време да ви напомня за Окей. нашето страхотно семейство Мис Никол. Май Ако ще все бъда още не си само се абонирал аз. за канала, присъедини се към нашето страхотно семейство. О, Толкова добре. е важно да се абонираш. Виж, станах стара заради този клип. Хе-хе, не ме хванахте, бе. Сега, за да станеш Не ме ти, хванахте. присъедини се към семейството на Мис О, Никол. момичето. Очакваме Аз да няма, аз Вече така семейството чувам на Никол момичета много ви никога. обичам. И напишете в коментарите от колко време сте с нас, от Влизаме, колко време бе. гледате канала. Добре, аз тръгвам. Трябва да храня внуците. Проклятие! Не успях да хвана тази медсестра. Ако я хванам, просто щях да... Чакай малко. Аз не удрям момичета. Вероятно просто щях да говоря с нея. И щях да я принудя да върне всичко обратно, защото по дяволите сега ще дойде майка и просто ще съм мъртъв. Ако види, че нещо не е наред с Никол. Най-накрая се доредихме до Къде си? тетва. До Никол? асансьор. Никол, къде си? Никол? Здравейте, коя сте вие? Разсъди, домати, краставици. Богдан, ти дойде? Бабко, коя сте вие? Тук имаше такова малко момиченце. Това съм Аре. аз, Никол. Виж какво се случи с мен заради тази инжекция. Стана Не знам наша как ще се справя, ама аз мога да се справя. Дори не питам как влезе в къщата. Къде е Чуй, момичето моста! с този ръст? Къде е тя? Не Мали, виждаш ли колко е ръста ми? бъгаво при мене. Слушай гласа. Колко е бъгаво. Тази глупава инжекция ме превърна в стара жена. Чакай, по-добре помисли какво ще каже мама. Какво ще каже мама? Виждала ли си се? Ти си баба. Видя, влязох в банята и почти загубих съзнание. Ей, чу се някакво пъс. Чу се някакво пъс. А сега не знам какво да правя. Разбираш ли? Леле, Направя. колко лагва при мене, Толкова леле. слаб. Може би не ядеш достатъчно. При мен Може би ще ти донеса много мляко. лагва. Чакай, стоп. Спри да говориш с мен. Ела, бе! Ще го тука! баба. Леле, Марко. Какво твое време? Ти се роди вчера. 8. Добре, Никол, стой тук. Не, Никол. Госпожа Никол. Къде е уважението към възрастните? Ох, тази младеж изобщо не уважава традициите. Чуй малко, това коя врата е? 11. О, Врата това 11. не е наред. Баба, трябва да си спомним младостта. Никол! Никол! Знам как да те върна обратно. Трябва да си спомниш младостта. Трябва да правиш гимнастика. Както когато беше О, малко, не. правиш гимнастика. Примигва! Давай, бързо, Примигва. бързо. Моя съм Бога, аз съм стара Окей. жена. Стара! Ти си само от един ден стара. Хайде, ставай, хайде, гимнастика. Хайде. Бабо, хайде, бабо, прави Малко ме е Ще страх. направиш упражнение и бързо ще станеш млада. Хайде. Малко ме е страх. Тук. Да, хайде. Този да не дойде при нас, е. Някъде лайфхакваш. Някаква младежка Окей. дума. Така. Аз съм с слушалки. Ако ме чувате, не ме чувате. Възрастът ми. Ох,
Тогава да правим шпагат. Окей. Шпагат. Каквото? Нашия мина. Мога в пола. Още. Оу. Обаче Благодаря наш... много, че донесе бабата. Краката ми вече не... Обаче нашия пич тук, бе, се спал за да не е най-удобното място. Богдан, защо носиш баба си? Аз съм мъртъв. Богдан? Баба ми дойде, разхожда ми я. Къде е Никол? Отиде при приятелките си. Добре. Какъв ден е днес? Мали! Защо си винаги недоволен, като първия ми мъж? Вече дори гласът ти започва да се променя. Колко лагва. Това е тя! Стой на място! Просто може да си представите Хора, колко моля, напишете лагва, в човек. коментарите как се казва вашата баба. Ще бъде интересно да видим кои имена са най-популярни сред бабите. Аз тръгвам. Да, ще умре. Върнеш Никола обратно! Ако не я върнеш, ще се извинявам! Разбрали ме? Да, ще умре. Те ме удряш! Айде! Не, човек, не, ще умре. Седни, свят! Къде си, бе? Бързо! Оу. И ти седни, бързо! Ще те направим отново момиче. Хайде! Върни я обратно! Защо го направи? Всъщност съм на 118 години и за да изглеждам млада и красива, правя инжекции на малки момичета и вземам тяхната младост. Луда ли си? Какво? Така, върни я обратно. Ще я върна обратно, ако не кажете на никого за мен. Върни я обратно и тръгвай от тук. Добре. Хайде. Окей. Ох, тези жени ще направят всичко за красотата. Мали. Аз до нея мога и да върват спокойно в тази игра. О, върна се. Да, върнах се. Всичко наред ли е? Да, всичко е наред. Нищо лошо не се е случило. Денят мина прекрасно. Дори аз, човек, дори я гледам къде ме ръдва. Бе, та е 19 човек. Мали, Тома използи до дъл, човек. Ние сме деца, трябва да играем. Пишете в коментарите дали имате допълнително учене. Интересно ми е колко от вас са като мен. Толкова се Окей. как всички си тръгнаха. Хайде. Ей, всички ли си тръгнаха без мен? Не може да бъде, че ме оставиха сама. Добре. Странно. Тя обикновено седи тук. А вашата учителка седи ли в шкафа? Шегувам се, моята също не седи. Въпреки това, кой знае? Хора, наистина всички ли изчезнаха? Чувствам се като във филма Сам вкъщи, само че сама в училище. Може би някой тук се е скрил. Не, едва ли някой ще се скрие тук. Ей, къде сте, хора? Мали, В кабинета на директора. тази звуча, то дъжд ме кара. Добре, едва ли тук никой би се осмелил? Все едно, онзи идва, човек. Всички си тръгнаха, значи аз мога да си тръгна. Кой не би искал да си тръгне по-рано? И аз искам, хайде да си тръгнем. Бащата врата, бе. И са... Какво? О, не. Заключено е. Заключиха ме тук. Чакайте, повторете още веднъж. Наистина тук няма никой. Заключиха ме. О. Поеш това, човек. Някакво друго, мой. Някакво друго, човек. Малко ме е страх, защото изобщо... Добре, това вече няма ми трябва. Хора! Мисля, това го изхарчи, да. О. Не, човек. Най-ужасното нещо. Ами ако се обадя на мама... Телефон. Мамо, вдигни моля те. Добре. Врата 26. Извън обхват. Не, защо да ми ги звъниш, когато... Окей. Да се обадя на приятели. 28 човек. Не. Също никой. Какво става? Какво става тук? 28. Приятели!
Съобщение. Съученици, приятели. Окей. Ние си тръгнахме по-рано, защото обявиха, че избягали страшни клоуни. Какво? Страшни клоуни? Бе, то дори ни преди 300 пъти, Трябва да се забавляваш. че онзи идва. Страшните клоуни не са забавни. Още повече, ако са няколко. Мамо, какво ще стане с мен, дано не дойде тук? Накрая избягахме с този цирк. Вдишвайте този аромат Опа. на свобода. Свобода! Нема. Ще запалим! Намери приключения. Човек, нема ли някъде лепенка, бе? Виждате ли, училище. Хайде да се скрием тук. Дечица. О, Бато, той ми предупредиха 300 пъти, човек. хайде. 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 Добре. Стичайте. Нашия брат направи всичко възможно, за да ни ослепи. Мис Никол. Приятели, както разбрахте, останах сама Как? заключена в това А. училище. Още и това съобщение, Поне че една избягали лампа. някакви клоуни. А Лампа? сега искам да се обърна Как към тези всички, лампи които светят, са част от бе? семейството на Никол. Благодаря ви. О, Благодаря ви. парички, Няма колко много би. ви обичам. Ние наистина Пуста, сме много че. и много благодаря, че сте с Пуста. мен. Сега искам да се обърна към всички, които още не са част от семейството на Мис Никол. Хора, какво чакате? Присъединете се към нас. Всичко, което трябва да направите, е да се абонирате и да натиснете камбанката. Нямате представа колко много готини неща ни очакват. Ще имате страхотни видеа и ще ги видите първи. Можете ли да си представите? Ще ги видите по-бързо от всичките си приятели. Затова се абонирайте. Училище. Тук е ключа, нали? Тук е някъде... Тук е... Тук е не много светлина за патото. Те сте... Ще ако дойда тук. Колко сладко. Вижте колко готино тук. Ще живеем тук. Хайде да разгледаме. Момиче. Добре. Вие също ли видяхте това? Мамо, това са същите избягали клоуни. Много е бъгово това, бе. Много е бъгав този човек. Окей. О, започваме! Започваме интересната част! Моля тук да не бъгва! Не! Те ми бъгнаха! Мали, колко е удобно! Абе! Еде! Но ясно, че ще умре! То бъгва! На то няма му избягаме никога! Богдан, спаси ме, моля те. Надявам се съобщението да бъде изпратено. О, изпратено. На то няма му избягаме никога! Надявам се всичко да бъде наред. Проклятие, какво пак е се случило? Един път бях нейна далачка, сега пак Богдан, помагай. Не! Ние сме приятели, трябва да й помогна. Мозото е, че... Надявам се това по-кратко видео да ви е харесало. Абонирайте се и чао!